комбайн. Пак газ. Сега трябва да взема слънчоглед. Ще слънчоглед. Хедер. Комбайната сама. Коин вътре ходим. На шеста. Останава да е байер маркет. Не знам, аз там трябва да си оправиш фадромата, че то втория фадромист, тракторист, комбайнер обърна го, аз го видях. Лъжка търцане, но. Не. Видях го, гледаш с телефона и да караш. Върни се записа да видим Марто. Не записвам. Не може да бъде това, невъзможно е. Абсолютно невъзможно е. Виждам му скакте на... Къде долу хедера, бе, че го циквиш, бе? Гледам. Гледай ме. Наблюдавам. Сега го разпъваш. Не че да хане ден, човек. Като на 114 от UIT, държем соя. Само ще качам и ще да качам хедери. Нищо не е, единия ни утилитаваме другия тук, ами... Аде! Нищо, двете по-бързо сложа. Дайте. Нищо, че 100% че не знаеш, че имат какво да държем. Не съм поглеждал просто. Той, което знам, че е станало. Просто съм площа комбайна, какво стана и на нея, мама. Че бъй просто да е комбайна, бе, еба. Няма да отида го направи ден, ще са кюрат. Тук с глуповата граница няма може да се разберем. Да ти капне ли малко? Аз съм на 25% вече. Май ми лъжиш. Не мога да излъжа в момента. Реших да пробвам. Кой греши? Бързо да се пресълнчиш. Достатъчно играем с кайф. Като седнал 9 часа преди малко стана. Кой играй той? Кой играй той? Малкия? Ма фарминг ли играе или? Давай.